но в процеса на работа спазихме всички срокове и задачи, подготвихме се отлично, имахме срещи почти всекидневни, така че успяхме да направим неща, които остават завинаги. Благодаря на колегите, че се захванаха с нелеката задача да подготвят нашите деца. Искам да продължим и в бъдеще да работим с вас. Много сме доволни. Децата сутринта, като разговарях с тях, искат да направим концерт в читалището. Да представим това, което са научили пред родителите. Замисляме да го организираме концерта под наслов "Пролетни етноритми". Ако сте съгласни... Продължавате дейността, защото ви харесва. Да, и тук да поканим вече родителите на децата да видят изявата на техните деца. Ще подготвим на всички деца грамоти. Това е решение. Подготвили сме и благодарствени адреси на училищата домакини.